Здравейте на първия ни епизод. Първия не става. Кажа. Провали се. Ние сме старани. Забравих да спа. Ти снимаш ли още X-Ray? Да. Сега. Така. О, крафтинг тейбъл! Браво, Зимил. Аз Чупи, ще чупи, щупя дърво. Аз ще щупя дърво. Ще щупиш дърво! Да. Само, че къде тук няма много. Аз па не мога да намеря храна, ама... Кой ма пита? Аз не мога да намеря много неща, ама... Как ще да имаш коблестоне? Не. Какво викаш? Как ще да имаш коблестоне? Нищо не разбрах. Така. Какво викаш пак? Коблестон! Какво? Не. Или кирка! Имам каблстон кирка, ма... Добре, телепортири се до мене. Що? Така. Добре. Ай, телепортири се. Абе, добре, бе. Айде, телепортири. Чупи тази печка. Що? Кратин тейбъл имам. Ей, даваш ли братвата да отиде за дърва? Или ти ще ходиш за дърва? Аз... Как си вляза? Грифач. Аре, тук е едно прасе няма. Еми, късмет. Аз почти умрях, като... Ей, Юли, къде си? Че да ти дам айтемите ми, че почти умрях. Ма знаеш какво ми е? Почти умрях, значи печката, дърта, крафтинг тейбъла, меча, ще го пазя, ако намерим храна. И вече имам един стак. Дърво. Какво? Дърво. Дърво? Да. Да почвам Я ли? пред къща, бе. О, намери готова къща. Спокойно, идвай тук. Заключена ли? Не е заключена. Само има един крафтинг тейбъл. Чай да затува с нещо. Сдит. За тулията, аз ще направя... умрях! Аз вземи меч, се ме телепортирай. Той къде е? Аз не го знам къде е. Телепортирай. Ай, телепортирам го. За тебе ще е, той. Къде ти е къщата? Тук долу. И къде е мечо? Видя го. Ето, позелен. Ай, дай да ме отивам за храна, бе. Чай малко тук. Имаш ли торчове? Аз и меч, нямам ти точно искаш. Чакай, служи по-навътре тази печка. Що бе? Ай, ти си... Имаш ли лопата? Не. Дай. Чупи тази печка. Нямам лопата, що? Еми дай ми да разширя къщата. Чакай малко. Чакай, имаме още 2 минути. Аз тичам по леда. Аз си тичам по леда. О, намерих нещо. Какво намери? Yes! Бало. Паци! Ти се включваш и се изключваш, какво правиш? Ами, само да ви кажа, че ще викаме... Кой ще викаш? Кол! Я? Телепортирай ма! Ай, телепортирай се до мене, бе! Чай. Някъде. Уихи. Аз ще го щупа спокойно. Типа много си се... Аре, спикола! Не може! Много си се отдалечил. Мага... Нали, омага, и аз това викам. И не си сетна холма, човек. Аз помня къде е, спокойно. Добре. Сега ще си направя дърво. Ще направя... Ще направим дърво! Дърво! Добре. Дърво! Виждане, дами и господа, до следващия епизод.